Господин Илич, честита победа. Пошегувахте се сега, като се разменихте с Дюкенс на зон, че той винаги говори много. Не е ли заслужил в момента да го направи? Да, винаги говори, говори. Той наистина говори винаги много, но днес и той и целият отбор си заслужиха похвалите. Честите ми играчима на победи. Честите на футболистите за победата. Хвала на вияча на велико поддръжци. Благодаря на феновете за голямата поддръжка.